Dobro jutro. Dobro jutro. Vi ste ovde ove godine nekoliko puta dolazili sa porodicom. Dosta puta, da. Interesuje nas zbog čega ste odlučili baš na ovom mestu da provodite svoje slobodno vreme. Čuli smo od naših prijatelji, posle vidjeli v internet i rešihme da dojdem da probame. Хареса ни и идваме вече 40 дни тази зима. 40 дни сме тук. Отлично. Виждаме вас овде често, овај, са својом децом, породицом. Колико су они стари? Малката Леда е на 2, голямата Ния е на 4. Лепо. Реците ми, шта по вама треба да се промени овде на планини? Шта би било боље да би што више људи из Бугарске или околине долазило овде више? Ние специално ние идваме тук, защото е много хубаво за деца. Много хубаво. България няма къде да карат малки деца. И затова на нас ни харесва страшно много тук. А нещо да се промени... Пътя! Трябва да се промени пътя. Пътя и ако паркинга не е кален, ще е още по-хубаво, но не е страшно. Така, ово е млад център и нама е драго, надамо се да ćete пренети своја искуства са планине вашим суграѓанима, пријателјима и трудит ćemo се да многе ствари променимо. Да, абсолютно. Хвала још једном. Вие сте млад курорт, аз разбрах 2 години. Има още смисъл, ще станат нещата, вярно, много добре и много българи ще идат. Хвала лепо, Милене. Хвала.